След легендарното управление на хан Тервел, България вече не е просто нова държава на картата на Европа. Тя е утвърдена и призната за велика сила, чието меч спря арабското нашествие пред стените на Константинопол. Но величието често върви ръка за ръка с изпитанията. Започва период, който историците често наричат кризисен. Време на вътрешно пренареждане и борба за самия дух на държавата. През следващите десетилетия България ще преживее всичко. Честа смяна на ханове, кървави междуособици и 9 опустошителни похода на Византия, целящи пълното ни заличаване. Историята често е забулена в мистерия и понякога не знаем всички факти и обстоятелства. Когато говорим за 8 век в България, трябва да започнем с едно важно уточнение. Информацията за този период е изключително оскъдна и в различните хроники често си противоречи. Византийските летописци, които са основният ни източник, пишат за България почти само в контекста на войните. Когато настъпи мир, България просто изчезва от техните страници. Нашите вътрешни извори, като именника на българските ханове и мадарските надписи, са лаконични, а латинските добавят твърде малко сигурни данни. В резултат на това, историографията и до днес спори за имената и точните години на управление на българските владетели. След триумфа на хан Тервел, България вече не е млада и уязвима, а утвърден политически фактор на Балканите. Благодарение на договора от 716 година, империята плаща данък, а търговията процъфтява. Но за този привиден мир се крие началото на тежка политическа криза, в която за 50 години на престола ще се изредят 9 владетели. Днес ще извадим от забравата тези владетели, които преведоха страната през бурята, за да я предадат по-силна в ръцете на хан Крум. Хан Курмеси управлявал от 721 до 738 година, се смята за третия владетел на Дунавска България и първороден син на Тервел. Интересно е, че името му липсва в именника на българските ханове, където на негово място е записан Твирем, което подсказва за възможни противоречия в изворите или наличие на второ владетелско име. Въпреки оскъдните данни, надписите около Мадарския конник свидетелстват, че той получавал ежегодни данъчни вноски в злато от Византия, поддържайки мира, завещан от баща му. Управлението му е време на тиха дипломация, в което държавата укрепва своите позиции. Хан Севар управлявал от 738 до 753 година, е син на Курмеси и според повечето изследователи е последният владетел от славния род Дул. Неговото 15-годишно управление е белязано от доказателството на мълчанието. Липсата на записани войни подсказва за стабилен мир. Със смъртта или детронирането му династичната приемственост се прекъсва. Властта вече не е гарантирана по наследство и започва ожесточена борба между болярските родове, която ще постави съществуването на България на карта. През 753 година властта преминава в рода Вокил чрез хан Курмисош. Той изменя рода Дулу, което поставя началото на поредица от преврати. В същото време, новият византийски император Константин V Купроним, след като укрепва империята и се справя с арабската заплаха, насочва целия си ресурс към унищожаването на България. Той започва да строи крепости по границата в Тракия, което българите възприемат като директна подготовка за война. Курмисош изпраща пратеници да искат данък за тези крепости, но императорът ги изгонва надменно. В отговор българската войска нахлува дълбоко в Тракия и достига чак до Анастасиевата стена пред Константинопол. Тук Курмисош претърпява тежко поражение. Византия спира да плаща данък, а България губи ключовата област Загоре, получена по времето на Тервел. Този военен провал става пряка причина за падането на Курмисош от власт. През 756 година Винех наследява държава, която е в отстъпление. Неговото управление е динамичен цикъл от поражения, дипломатически компромиси
и една от най-големите български победи в този век. Константин V предприема нов поход от две страни – по море с 500 кораба и по суша. Винех е победен при крепостта Маркели и е принуден да сключи мир при тежки условия. Изпраща собствените си деца като заложници в Константинопол и губи всички територии южно от Стара планина. През 759 година императорът предприема трети поход, влизайки в теснините на планината при Ришкия проход. Този път Винех взема стратегически позиции и нанася съкрушително поражение на ромеите. В битката загиват много знатни аристократи, включително стратегът на Тракия и имперският логотет, а българите вземат огромна плячка. Вместо да се възползва от победата и да си върне Тракия, Винех проявява нерешителност и търси нов мир с империята. Това вбесява воинствената част от аристокрацията. Те вдигат бунт и така Винех е свален, а на престола е издигнат воинственият хан Телец. Това е първата насилствена промяна на властта в България, описана ясно от византийските автори. Източниците подчертават, че тази политическа дестабилизация съвпада с тежки природни бедствия. Земетресение 739 година, както и чумна епидемия от 746 до 749 година, които изтощават обществото точно когато Византия е в икономически и военен подем. Телец идва на престола в резултат на насилствен преврат срещу хан Винех. Византийските хронисти го описват като мъж злонравен на възраст около 30 години, който проявява осмелост от младини. Неговото издигане бележи победата на воинствената аристокрация, която е недоволна от примиренческата политика спрямо Византия и загубата на територии в Тракия. Веднага след възцаряването си, Телец предприема агресивни действия. Започва да опустошава пограничните ромейски области в Тракия. Укрепва старопланинските проходи с допълнителни заграждения, подготвяйки се за неизбежния византийски отговор. Император Константин V потегля на своя четвърти поход с внушителна сила, сухопътна армия и флот от 800 кораба. Телец привлича съюзници и първоначално взема проходите. Неговата самонадеяност обаче го потиква да напусне сигурните позиции и да изведе войската си на откритото поле край Анхиао, днешно Поморие. Започва изключително кръвопролитно сражение, в което с цената на тежки загуби византийците надделяват. Константин V се завръща в столицата си с огромен триумф. Въпреки че Телец успява да избяга от бойното поле, той не може да избяга от отговорността пред своите хора. Властта поема хан Сабин, който веднага иска мир. Боилите го обвиняват в малодушие с думите «Чрез теб България ще бъде поробена». Сабин бяга в Месемврия и преминава към императора, а на трона за едва 40 дни застава хан Умор, 765 година, който е свален светкавично с бунт. След падането на хан Умор, България се спуска още по-дълбоко в бездната на безвластието. На престола застава хан Токту, управлявал през 766 до 767 година, за когото историята е запазила оскъдни, но мрачни сведения. Той дори не е записан в летописа именник на българските ханове, а името му достига до нас чрез византийския хроникьор Никифор, който го нарича просто мъж българин, брат на Баян. Тази малка подробност подсказва, че по това време в борбата за власт са участвали фигури с голямо влияние, но без династична легитимност, като самият Баян вероятно е бил по-известната политическа личност. Управлението на Токто е кратък и безнадежден опит да се овладее хаосът. Докато византийският флот извършва поредната си дръзка акция по Дунав, в сърцето на държавата, Плиска, избухва нов заговор. Принудени да спасяват живота си, Токто и брат му Баян бягат на север към непроходимите гори край реката и в Добруджа. Там обаче не намират спасение, а смърт. Те са заловени и убити от византийците. На горещия престол сяда хан Паган, 767 до 768 година.
сочен от някои извори като син на хан Винех. Обкръжен от врагове и разделен от недоверието на своите буили, Паган предприема отчаян дипломатически ход. Той заминава лично в Константинопол за преговори с император Константин V Купроним. Срещата е белязана от унижение. В двореца присъства и избягалият по-рано хан Сабин, а императорът публично укорява българите за тяхното безредие и омраза към Сабин. Мирът формално е сключен. Докато Паган се завръща в Плиска, византийска мисия тайно залавя и екзекутира Славун, вождът на славянското племе Севери, който от времето на Аспарух пази ключовите проходи в Стара планина. С отстраняването на Славун, защитата на Хемус се пропуква и ромеите нахлуват дълбоко в България, достигайки чак до река Тича. Макар византийците да се изтеглят със страх, без да нанесат решителен удар, съдбата на Паган е предрешена. В опит да избега към Византия, подобно на своите предшественици, Паган е застигнат от собствените си слуги. Те го убиват край Варна, слагайки кървав край на едно от най-трагичните управления в българския 8 век. България остава без вожд, очаквайки фигурата, която ще спре това свободно падане. Когато Телерик поема властта през 768 година, той заварва една България разкъсвана от интриги и почти смазана от византийския натиск. Въпреки че в изворите има бели петна и противоречия за точната година на възкачването му, неговото управление се превръща в символ на държавната зрялост. Телерик разбира, че най-голямата заплаха не са само легионите на Константин V, а приятелите на императора в самата Плиска, византийските шпиони, които предават всяко негово действие. Точно такава измяна проваля опита му да пресели славяните от Берзития, днешна Македония, в България, за да укрепи държавата. Тогава Телерик прилага един от най-блестящите ходове в средновековната ни история. Той изпраща писмо до императора, в което заявява: „Възнамерявам да избягам и да дойда при тебе, но изпрати ми обещание, че няма да пострадам, и ми съобщи кои приятели имаш тук, за да им се доверя и да ми помогнат.“ Заслепен от надеждата да превземе България без бой, императорът изпраща списък с цялата си агентура в Плиска. Телерик, без да губи време, нарежда всички те да бъдат избити до един, като по този начин обезглавява византийското влияние в столица. Въпреки този успех, вътрешната опозиция остава силна и през 777 година Телерик наистина е принуден да емигрира в Константинопол. Там той е приет с почести, покръства се под името Теофилакт и дори се жени за братовчетката на императрицата, получавайки титлата Патриций. Но той оставя след себе си нещо безценно – една прочистена и готова за възраждане държава. Едва при хан Кардам България окончателно излиза от мрачния тунел на политическата криза. Той е владетелят, който успява да потуши боюлските страсти и да изгради здрави основи за централната власт. Под негово ръководство България вече не е само в отбрана. Тя преминава в настъпление. През 792 година младият император Константин VI, решен да довърши делото на своя дядо, нахлува в българските земи. Двете войски се срещат край крепостта Маркели. Кардам заема височините и изчаква търпеливо. Подведен от лъжепророци, че звездите му вещаят победа, императорът напада безредно и претърпява катастрофално поражение. Кардам пленява целия византийски обоз, хазната с парите за заплати и дори императорския шатър с цялата му прислуга. Това е първият случай, в който български владетел пленява лично имущество на императора. Кардам постепенно се утвърждава като една от водещите политически фигури на Балканите. През 796 година той отправя ултиматум към Византия, който отеква силно в изворите. Или ми изплати дължимия данък, или ще дойда до Константинопол и ще опустоша цяла Тракия. В опит да унижи българския владетел, императорът му изпраща конска тор вместо злато, с подигравателното послание, че това е данъкът, който му подхожда. Кардам обаче не се поддава на провокацията.
той съсредоточава войските си в района на Адрианопол, поставя византийците под сериозен натиск и ги принуждава да се оттеглят, без да се стигне до решително сражение. В резултат на това, Византия е принудена отново да изплаща ежегоден данък на България, а българската държава си възвръща и стратегически важната област Загоре, утвърждавайки позициите си на Балканите. Кардам е първият владетел от десетилетия, който удържа властта си до края на живота си в мир. Той предава на своя наследник една укрепена, единна и териториално цяла държава, която вече не изпитва панически страх от Византия. Периодът между Тервол и Крум не е време на разпад, а епоха на изковаване на българския характер в огъня на предателствата и войните. Тези забравени владетели, макар и често жертви на преврати, се умяха да опазят държавността, когато оцеляването на България беше поставено на карта. Когато хан Крум поема престола през 803 година, той стъпва върху основите, положени от Телерик и Кардам, превръщайки страната в световна суперсила. Историята им е урок за това, че дори в най-тъмните векове, българският корен е по-силен от всеки вражески меч. Ако ви е харесало това пътуване в миналото, абонирайте се за още епични видеа от нашата славна история. Следващия път ще се запознаем с хан Крум и първите писани закони в България. Ще се видим там.